готови за ада. Но чуйте, той какво направи? Той отиде. Айде да ви дам поне два примера. Той отиде примерно до тая жена, за която всички знаем. Отиде до тая жена, той знаеше момента, в който ще я хванат, и точно когато трябваше да я убият Петри, вече в момента на убийството, той присъстваше там и те казаха, ето го, ще го хванем. Ще го спринчим думите. И каза, какво ще кажеш? Намерихме я на място на прелюбодейство. Закона казва да я убием с камък. Хайде сега да видим. Ще пристъпиш ли закона, с други думи казва, или ще го изпълним? И Бог демонстрира своята любов по много мъдър начин. Той накара всичките обвинители да хвърлят камъните на земята, да се обърнат, да се засрамят и да се приберат. А той даде право на тая жена да се върне в живота, като и каза. Някои съдилите, с други думи, според закона, трябваше до сега си мъртва. Нещо, какво се случи? Не стана. Добре, не те осъждам и аз. Благодатта на Бога. Вижте, той можеше да я осъди. Той имаше това право. Те нямаха, защото бяха виновни всички до един. Защото каза, който е безгрешен, пръв да хвърли камъка. Всички бяха грешни и си тръгнаха, а той е безгрешен. Той можеше да го направи. Благодатта се показва. Алелуя. Добре, имаше един човек, който беше изхвърлен от селото и той беше психически недобре, така че стигна до много лоши неща. Порязваше се, кръв тече от всякъде, вика, успява да го вържат с вериги, такава силно давания, че къса веригите и продължава да върши там някои неща, които не са правилни. Явно хората се притесняват да минават по този път. Но чуйте какво се случва. Исус знаеше това и мина точно по този път с ученици да им даде урок, че благодатта на Бога освобождава от всичко. И когато отиде там, какво направи? Първото нещо, което се случи, той човек отдалече, Библията казва отдалече се затече, той се затече. И ако беше някой друг, щеше да се оплаши от този човек със сигурност, защото се е разчуло, че този човек не може никой да мине от това място. Разкъсва всеки, той себе си разкъсва. Така че, да. Но се случи нещо. В момента, когато се затича към него, Исус само го погледна. В момента на погледа, Библията казва Пепи, че той клекна на колен и каза, какво имаш ти с мене? Що си дошъл толкова рано? Да има друго време. Какво правиш сега с мене? Как ти името? Легион. Добре. И ще ви дам после нещо друго. Това е пример. Чуйте сега. Той казва, моля те, направи така, че да отидат тези нечисти духове в свинете. И аз си задам един, честно ви казвам, Господи, що позволи сега това? Що да отидат свинете? Хора да пасат там 2000 прасенца, 2000 красиви прасенца. И казвам, що го направи това? И чуйте, стадо, те с това си хранят хората. И Исус каза, добре, позволявам ми, давам ми това позволение. Защото той видя и искаше да направи една равносметка. Чуйте какво се случва. Тие, които бяха, които пазиха свинете там, като видяха, че свинете си затичаха и отидоха да се отдават, и се отдавиха наистина, отидоха в селото и извикаха там хората и казаха, елате, има тук един, той не знам какво направи, що направи, 2000 прасета се казва направо в реката, всичко си отиде поминъка, не отиде парите, отиде всичко. И всички със сигурно аз си представям с вилите и това, кой е това бе? И Библията казва, че този човек, от който беше изгонен нечистите духове, се казва, беше измит, бързо го измиха, сресиха го и се казва човека. Познават го, защото е от тяхното село. И не казаха, леле, направи чудо, ти спаси човека, така, къде отидоха прасетата? И Библията казва, иди си, изгониха го, чувате ли, изгониха го, иди си от нас, иди си от нас. И Исус им даде един урок, да се види кой е по-ценно. Кой е по-ценно? Прасетата или човека, който бе спасен? Добре, това беше така в страни. Исус беше
движещата се благодат, действащата благодат, която се показва от Бога. Освобождаваше, изцеляваше, вършеше чудеса. Амин? Добре. Това е втория. Добре. Първи момент или първата страница, за която говорех и говоря, я завърших, мисля, е това. И да отговоря на някои въпроси. Защо много от нас, като вярващи, не са в позицията на синове, Пепи? И аз отговорих с това, с което Бог говори. Първо, дали въобще приеха Бога по начина, който произвежда новорождение и тогава да имат правата на синове. Защото новорождението включва промяна. Новорождението е един нов човек, който има вече връзка с Бога. Не може да имаме връзка с живия Бог и да се въргаляме в тинята. Невъзможно е. Новото естество си е ново естество. Чувате ли? Добре. Втория момент. Преди да дойде Исус, се казва, че това е Стария завет. Чуйте хубаво, влезте в това, защото е много важно. Стария завет всичко говореше за човечеството, което греши, би трябвало да се принесе жертва и това е жертва кръвна, кръв. И да не вляза в Стария завет, за да обясня, но чуйте, когато Исус дойде, се казва, че започна новото летоброене. И се казва, че Той постави ново начало. Но новия завет влезе в сила за това, което говорим. Благодата се изрази в делото на кръста. То беше движение. То Бог демонстрира, но направи нещо. Той каза, чуйте сега, направих неща тук, показах благодата на Бога, показах, че аз съм сина на Бога, доказах ви, че Бог върши чудеса чрез мен. Сега, много пъти в Библията се говори, че той говореше за себе си, че един ден ще отиде, ще бъде хванат, ще бъде предаден, ще бъде бит, ще бъде на кръста и след 3 дни ще възкръсне. Чуйте. Много от тях, включително учениците, не повярваха. Но той каза, колко се оттеснявам, докато стигна до това място. Трудничко е даже на едно място. Преди да стигне оттам, каза, Господи, ако е възможно да мине тача, да мине това. Но нека бъде волята. Волята на Бога беше да стигне до кръста. От кръста натам благодата вече е в сила. И знаете ли, че не е от днес? 2000 години вече. Благодата е на наше разположение. Какво значи благодат и това сега да не говорим, но ще схванете за какво говоря. След кръста, след това, което той направи, благодата влезе в действие. И вече се казва, всеки, който вярва в Исус Христос, за завършеното дело на кръста, преминава в Царството на Бога и става пълноправен син на Бога, приемайки от Него неща. Амин? Алелуя! Дем 6:10, някой прави така, ще приключим още много малко, ще пиеме кафе и ще продължим. Но, така, айде да влезем на това място, където ще повярваме, че закона вече свърши. И че благодата на Бога е по-силна и премина в друго измерение. Благодата ни прехвърли в друго измерение. Амин? Алелуя! Добре. Евреи 8 глава. От 6 до 13 стих. Има само на 3 места ще ви го кажа и ще спреме за малко. Чуйте. Исус, като завърши делото, Павел говори към евреите. И чуйте, това послание е към евреите. Към народа, който израсна, Пепи, още от малки. Израснаха в закона, знаеха наизуст Тора или там всичките неща. От малки бяха обучени във всичко. Спазваха всички традиции. Всичко. И когато дойде Исус, се получиха някои смесици. Някои от тях
повярваха в делото на Исус, но това, което беше в основата, ги държеше и се опитваха да живеят хем по закон, хем по благодат. Чувате? Така че Евреи 8 глава, нали? От 6 до 13. Но надело Христос е получил служение толкова по-превъзходно, колкото и завета, на който Той е ходотай. Е по-превъзходен, като узаконен върху по-превъзходни обещания. Защото ако ония първия завет е бил, чуйте, добре, а напротив, когато порицава израелтяните, казва, ето идат дни, казва Господ, когато ще сключа с Израилевия дом и с Юдовия дом. Чуйте, нов завет. Нямаме нищо с Стария завет. Но какво говориш? Ще да четеме, да се убедиме и дайте да се отървеме от някои неща. Амин? Така. Не такъв завет, какъвто направих с бащите ви в деня, когато ги хванах за ръка, за да ги изведа от египетската земя, защото не устояха в завета ми и аз ги оставих, казва Господ. За кой завет говори? За бащите им. За кой завет? В Египет. За кой? Моисеевия завет. За закон. Съвет. Имаше един закон, имаше един завет, даден чрез Моисей. Аз четох в Йоан, той каза, че закона бе даден чрез Моисей, а благодата и истината дойдоха. Защото Исус е благодата. Исус е истината. Той като се роди, той не донесе ето ви благодат. Той самия е благодат. Той като слезе, той е благодата на Бога, той е истината на Бога, той се двига. Аз съм производството, аз съм благодата. Аз съм благодата, черпи от мене, вземи от мене. Моисей беше превъзходен в Божия дом. Да, взе заповедите, отиде, изпълни всичко, но неговото се свърши. Исус дойде и каза, започваме ново начало. Аз съм благодата на Бога. Аз съм истината на Бога. Спираме с това, което не върви и което не става. И аз съм тук точно заради това. Алелуя! Защото ето завета, който ще направя с Израилевия дом. След ония дни, казва Господ, пак говори за Израил. И аз ще ви дам някои стихове. И ще видите, че ние сме езичници, а не евреи. Ама какво говориш, брат? Чуйте ме. Всичко това, което става тук и тази борба е между евреите, защото имат корени на закона. Те са живяли в закона. Ти не си живял в закона. Ние сме езичници, които са смятани били по това време от евреите като нечисти. Народ отделен. Ани преди да продължа да кажа и да отворя, за да докажем и това. Чуйте, айде да ви дам един стих за това, което ще се опитам да ви кажа. Една преграда, Ти си добър. Затова помнете, че вие някога езичници по плът. Ма тук вече към ефесяните, не към евреите. Чувате ли? Чуйте. Затова помнете, че вие някога езичници по плът, наричани необрязани от тия, които се наричат обрязани с обрязване на плътта, което се извършва с ръце. Така. В онова време бяхте отделени от Христа. Странни на Израеловото гражданство и чужденци към заветите и обещанията, без да имате надежда и без Бога на света. Смятани са за никой. Дай нагоре.